Здравейте! През нощта срещу събота над по-голямата част от страната ще е предимно ясно. Повече облаци очакваме над Западна България и крайните североизточни райони, а валежи не се очакват. Минималните температури ще се понижат и ще са между -2 и +3 градуса. Най-хладно ще се задържи над Югозападна България и крайните североизточни райони около -3 градуса. Утрото на уикенда ще започне с разкъсана облачност, но ще намалее до слънчево, а след обед облачността над североизточна и южна България ще се увеличи и на места ще превали дъжд. Валежи от сняг се очакват над планинските райони от Южна България, а очакваните максимални температури в страната ще се повишават и преобладаващите им стойности ще са между 9 и 13 градуса. По-ниски ще се задържат над Югозападна България до 7 градуса. В София минималните температури ще се понижат и ще са между -2 и около нулата, а максималните стойности ще са едва 7. До обед в планините ще бъде облачно и мъгливо, а след обед над Рило-Родопския масив ще превали и сняг. Ще духа умерен североизточен вятър, а максималната температура на височина от 1200 метра ще е около 3 градуса, а на 2000 метра около -4. Значителна ще се задържи облачността над източните райони от полуострова, където все още ще има и слаби валежи от дъжд, а в сутрешните часове затворените котловини ще има условия и за слани. Температурите на полуострова ще се повишават, такова ще бъде и времето. Благодарим ви, че бяхте с нас!